ЧЕЗ Електробългария АД уведомява своите клиенти, че днес е установен опит от страна на външни лица да заблуждават клиенти на дружеството с имейли, съдържащи фалшиво съобщение за възстановяване на суми с призив да посочат данни за банковите си сметки. От ЧЕЗ съобщават, че това е класически пример на измама. Използвано е логото на дружеството, а адресът, от който се изпраща зловредния имейл, е сходен. Фалшивият имейл съдържа линк с вредно съдържание, като призовава клиентите да отворят линка в срок от 48 часа. От ЧЕЗ апелират да не се кликва върху линка и веднага да се изтрие съобщението. Електроенергийното дружество уведомява още, че не осъществява такава кампания и не изпраща подобни имейли до клиенти, свързани с възстановяване на суми, както и че не са били достъпвани или копирани лични данни от сървърите на дружеството от трети страни.